Дами и господа, ще гледате Кришан срещу Джак Слагър за американската световна титла. Както знаете, миналия път Кришан успя да победи Синкара за тази титла. Сега той ще се помъчи да се запази на турнира Chamber of Elimination срещу Слагър. Така, дами и господа, в момента на ринга е за село 98 кг. Кришан! Дами и господа, последно от него на ринга излиза главният претендент за световната титла Джак Слагър. Той успя да победи Алберто Дел Рио и стана главен претендент. Сега може да е новият американски дори. Кришан взе интерконтиненталната и си я загуби много бързо. Силно отръшване, дано не си загуби така и американската. Но както виждам, фуклото направо го премазва. Джак може да опита туши да спечели още сега. Не ми се вярва. Направо главата на Кришан отскочи от пода. Само слем. Ще го направи ли? Само слем, дами и господа. Няма да е лесно. Както виждате, за сега Слагър направо премазва Кришан. Кришан гледа да се завърне. Така беше и Синкара. Но това е Джак Фуклото, който тренираше много. Много кичести взеха да губят от него. Той победи големия и Лънгстън. Обаче сега Кришан се взима на мощие. Вдига Фуклото и му забужда главата в земята. Това беше бомба и скоро мач. Кришан помети Джак Слагър. Той иска феновете да го видят, но Фуклото не дава. Фуклото се издънва с този отчаян опит, но сега се връща цялото надмощие. Мачът е много спорен. Кришан полетя извън ринга. Дали ще загуби. 5. Кришан може да загуби от това. Този мач е много интересен, сме още на втората минута. Кришан прави специален туш. Ще успее ли? Ще се запази ли американската титла? И да, дами и господа, победител стигува 98 кг и отново американски световен шампион Кришан.